чиста палка. Давай, почва от начало. Човек не е човек, няма ли поне 2 чиста палки? Само много хора, дето няма 2 чиста палки, са зле. Сега. Гошо, нали те? И аз мисля, че Аз имам чувство, че им се Палката се захваща с 2 пръста в центъра си на тежестта, която за модела Vic 5A American Classic Hickory се намира приблизително до втората червена точка, броена отгоре надолу или първата отдолу нагоре. Ето вижте всички. Нали, добре се конкретизира. Никога не хващайте палката тук отпред. Палката се хваща с 2 пръста. Ето където е центъра и на тежестта приблизително. Така. След което, извинявам се оператора да дръпнете, да виждат всички точно така. Не внимавате. Не ставате. Кристиян, не внимавате. После ще изпитваме. След което... Той не е малък шоумен обаче. Малък 120 кг. След което... Ти наистина си 120. Свободното ли? Иначе съм по-слаб. Малко. 120 е кантара се. Той е там нагоре и не знае колко е. След което... Той до 120 е мерил пък там нагоре. След което палката се добавят тези пръсти тук така. Тези 3 пръста. Ако нямате такива Това вече, нали? Завладява. Правилно захват на палката. Ето така. Ай, тези палки изглеждат много малки в твоите ръце. Да, защото са ми големи ръцете, не са малки палки. Не. Шло се или нямаш пръсти там, какво правиш? Дава обяснение обаче. Малко казвам, не пуска ръката, значи не се стиска така, а се отпуска. За да може... Чакай да дойдем по-близко. За да може така да се извърши удар. Момент, сигурно ме звънят от някой друга конференция. някаква международна конференция.